Да, добре, много ви благодаря. До чуване. Благодаря, Регистър БГ. Здравейте, казвам се Евгений Димитров. Използвам Регистър БГ, защото са надежни и винаги отговарят на обажданията ми като техен клиент. Здравейте, казвам се Чехомира Дончева от Стара Загора. Използвах Register BG като вдъхновение да създам лесен за употреба, изчистен, интересен дизайн за моят личен сайт. Аз се казвам Арнета Владимирова. Регистър БГ е много иновативен и лесно достъпен сайт. Здравейте, аз съм Филип Светанов. Ползвах Регистър БГ и мога да кажа, че съм много доволен от техните услуги. Здравейте, аз съм Владимира Захманова. Скоро използвам Регистър БГ, но много се вълнувам, че ще започна да регистрирам домейни на кирилица. С Регистър БГ сме уникални!